Коледа е! И както знаете, днес стават чудеса. Събрахме се с приятелите ми да играем една коледна карта, в която ще се справим срещу 12 предизвикателни нива. Затова, нека не губим повече време и... Ето че вече сме в играта и сме готови да започнем с днешната коледна карта. Все пак днес е 25 декември, Коледа. И трябва да се забавляваме заедно по някакъв начин. Ами, нека да започваме. Както можем да видим, тук има някакви инстаграми, донейти, ютуб, дискорд, не ни интересуват тези неща. Повече ни интересува ето това, Winter Puzzle Land 2. Добре дошли в Winter Puzzle Land 2. Целта на тази карта е да предостави кратък и забавен празник за мен и моите приятели. Има 12 нива с малка история, която трябва заедно да продължим. Всяка секция има свой музикален диск, както и подаръци, които трябва да намерим. Аз мисля, че вече сме готови да започнем. Все пак да ви попитам, готови ли сме? Да. Това, което пише тук, е, че мапът започва тук. Весели празници! Тук започваме и виждам нещо доста така интересно. Това е някак като библиотечка. Това веднага ми изглежда като някакъв паркур. Виж, Крумчо, не мислиш ли? Точно на паркура се депресирам. В тази стаечка има някаква интересна книга, в която пише, че тези стрелки трябва да сочат определена посока, която трябва да оцелим. И след това да натиснем ръчката, която се намира ето тук. Както можем да видим, в момента нищо не прави. Така че аз ви предлагам да пробваме някакви комбинации. Да видим дали ще станат. Е така да завъртим и сега да пробваме ръчката. Нищо не става. A few minutes later. Например, ако направим всяко да сочи на врата. А, нещо се е мръднало. Може би трябва да погледнем какво има до букшелфите. О, виж! Виж какво става тук. Я да видим какво има тук. Има някакво леко паркурче все едно. Тук има 5 коледни лампички, които могат да бъдат поставени на мост блок. А имаше и някаква книжка, която някой я взе. Бихте ли ми подали книжката да прочета какво има на нея? Можем да поставим тези коледни лампички само на специални места, за да достигнем високи нива. Ето, Крумчо, давам ти на теб 2 лампички да имаш. Ето, Бобчо, заповядай на теб 2 лампички. Могат да бъдат поставени на мост блок, което означава, че сега трябва да потърсим някакъв мост блок тук, може би. Тук нещо специфично на Upgrade Gear, мисля, че няма. Я да видим някъде тук. Охо! Stargazing Room. Това е някакви звезди ли сте аз? Нямам си някаква идея. Охо! Какво ли има тук? Я да видим. Трябва да сложим тези лампички тук, за да се изкачим. Дай, Бобчо. Аз заведнага се изкачвам. Ох, това много трудно се изкачва. Така. Слагам последната лампичка и я да видим какво има тук. Това е съндък с някакъв ключ за мазето. Ами, я да видим къде е това мазе. Преди това обаче, нека да разгледаме това. Някаква кухня ли е според вас? Тук някакво пайче има за хапване. Това е много яко. А къде е мазето? Това ли е мазето? Това ли е входа за мазето? Да, ето го. Слагаме ключа и отваряме мазето. Я да видим какво има тук. Тъвно fireplace. За сега няма да го изключим това fireplace. Я да видим какво има тук. Охо! Това са картофи, т.е. за храна и стрелички естествено. Аз ще взема малко стрелички да имам. Вземете картофки. Щит на Капитан Америка! Мале хора! Сега нека да видим какво има горе. Горе има ли огън? Добре, сега да вземем по едни бутушки. Намерих книга. Намерих книга, я да видим тази книга. Christmas Eve To Do List. Първа задача, трябва да погледнем звездите. Втора задача, трябва да вземем звезда от мазето. Трета задача, трябва да поставим звездата върху елхата. И като последна задача трябва да направим бисквитки за Санта Клаус. Това е Дядо Коледа. В мазето трябва да има някаква звезда, която аз не видях. Охо! Това как ми прилича на паркур обаче. Я да видим дали наистина е паркур. Хоп! Твистър! Не мога да повярвам. Хора, намерих звездата. Сега се качвам нагоре, за да я поставя. Я да видим. Так! Звездата е поставена. Следваща задача. Трябва да направим бисквитки за Санта Клаус. Как се правят бисквитки? Някой знае ли? Да. Какво трябва за бисквитки? Имам някакви продукти. Какао. О, да, мога да направя. Какао. Добре. Аз направих ето бисквитка. Ето ти и ти да направиш. Сега слагам тук една бисквитка. Какао. И слагам, предполагаме тук още една. О, вижте хора, какво се случи! Drink me. Интересно. Я да изпием тази полушъмка, да видим какво ще стане. Защото пише, трябва да изпием. О-о-о! Мен малко ми се... Забалтача мишка! Уха! Къде сме? Наза се бил нищо, бе. Тук можем да видим нашето дървче, вижте го. Тук има 2 легълца.
Всъщност са 4 легла, можем да спим, ако имаме. Презент паркур! Това е паркур с подаръци! Еха! Айде, кръме, ела да мълчиш тука на паркур. Аз не мога да скачам, ти трябва да ме научиш. Опа! Така, хок. Скок под скок. Добре. Тук има някаква ръчка. Много се чува дали да е натисна тая ръчка, между другото. Там виждам съндък. Мога ли да скоча до него? Е, да видим. Оп. А! Йес! Стигна до съндъка и тук има втори музикален диск, който за момента... The gate has opened. Охо, Бобчо, натисна ръчката. Браво. Тук съм някъде. Някакъв емерал. Да, нагоре по скафолдинга, на подаръка и след това се хваща на фото. А тя ли е скочена тая стълба там? Да. Въй, как успяхме двамата да скочим? Не мога да повярвам. Браво. Дорбе! Йес, ние сме най-добрите! Честит първи сняг! Не знам София дали има сняг, ма при нас заваля вече. О, той има някакъв! Значи трябва да покажем първо колко сме желаещи да отключим. Оху, вижте какво се случи тука! Някакво зомби. Така. Трябва да опазим това село. Браво, браво, вие сте много добри с лъка. Аз нямам лък за жалост. Бобчо умря от Блейз. Тук е мягав бутон, който искам да го цъкна. И нищо не стана. О, значи трябва да убим всички тези Блейзове. Ясно. Умирай! Айде! Още едно май трябва да оцелим, да, последното. Мали! Ние сме оцелили всички таргети. Айде хора, още малко останаха. Браво, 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 момчета. Още един Блейз, последен. Айде. Браво. Това е някакво планинско село. Тук има някакъв съндък, в който има нещо, което Крум ще ни каже какво е, тъй като той го взе. Братва... Chainmail Boots, Leather Pants и Rabbit Steel. Тук трябва да трейднем някаква звезда за ръчка. Техните мини са били нападнати и са заключили всички Майнкрафти. Малелей, малелей, тук само мен ма няма, бе. Гледайте какво се случва. Ще се загуба нещата около ма? Не, не ги загубвам, добре. Тук се бием максимално, умираме, ама какво да правим? Добре, убити са. Ключа... Може да бъде сложен на лапис лазули. Това може да бъде сложено на блока в недерайт. Тук има някаква ръчка. Това е отгоре за ръвсите. Аха. А, тук трябва да поставим нещо на лапис. Да пробвам ли да поставя тази ръчка? Тук ли трябва да я поставя според теб? Ай ще я поставя тук, да видим какво ще стане. Так. Охо, това е такова редстоун. Ние тук също май трябва да поставиш другата ръчка. Ами аз се поставих на едно друго място май. Я да видим тук какво има. Така... Уй! Какво се случва, бе? Те тия май сами ще умрат. Ама все пак... Не, нямат нужда дори да ги бием ние. Да ети! Интересно. Не! Паднах някъде, брат! Паднах в капан! Паднах в някакъв скрит капан! Мали... Това не е добре. Тук има... Съндък, в който има... Шестата песничка. И ти падна. Никой не напредопреди. Тук виждам и ети май. Оле, ети ме гони помощ! Въи! Помощ! Помощ! Умирам от ети. Край, загинах май. Презент 5, къде го намери този подарък? Отгоре. Намерих ключ за ети кейв. Вече има някакъв ети кейв ки, който може да сложи на блока в недерайт. Тоест трябва да намерим блока в недерайт тук в пещерата, може би. Намерих. Намери го, браво. Идвам, идвам към тебе. Йети ме гони. Йети. Не. Аха, ясно. Това място ми е познато. Войтоса, ако ме уби. Аха, не. Спри, бе. Кой те е създал така да пърсаш полшенки? Я влез във водата направо. Мат, спи, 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 ела във водата. Аз знам как се качвам по такива стълбички. Айде, блок в недерайт. Газ напред. Че да видим какво тук. Да, Power Express. Найс, найс. Я да видим тук дали няма нещо скрито. Няма, аз винаги гледам някакви нещенца, дали има, има случайно. Така, въй, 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 въй. Йес, убихме ги.
Тук има доста барели, които аз бих прегледал с удоволствие. Каска и нещо яйчно. Така. Тук какво ли има? Още от тея гадости. Мали! Е! Мали! Давай, влез му в гръб! Можеш! Браво! Сега тук има някакви подаръчета, я да видим нещо в печките дали не оставим. Не мога ги взема тези подаръчета. Съндък, я да видим. Ей, ти пак взе съндъка. Има шалопата в него. Used to shovel small amounts of snow. Така, тука... Оха, виж какво си намерих. Leave of the block of netherite и coal. Поставя мъчката, 3, 2, 1. Айде, напред. Газ. Я да видим тука какво ли има. О, изкачваме се да седна върху влака, аз не мога да се изкача обаче. Аха. Ти подлъжаш тук да махаш нещата, браво. Бутон! Цъкам го! Нищо не става. Терейн енджин, браво, бе, как ги намираш тези неща? Айде, напред към двигателя. Да видим какво ще има в... О! Благодарим ви, че опразнихте тези скелети от кулите. Така, по новините казват, че влака няма да работи скоро, аз намерих май нещо. Да, намерих подарък, найс. Влака няма да работи през мините, но има шанс да открием нещо, чрез което да успеем да излезем от тази мина. О, този дава кол за Christmas lights. Аз взимам веднага два броя. Тя да видим, те се слагат на мост блок. О, мисля, че виждам къде трябва да отидем. Опа, а, ясно, разбрах. Така. Трябват ни две лампички, които аз слагам. Бум-бум! И сме готови да отиваме горе. Това е план Б за излизане. Чакай малко само. Нека да разгледаме тук какво има. Като че ли има нещо скрито. Бе, продължаваме напред. Охо, мисля, че намерих пътя. Само, че си предлагам да се хилнем малко преди това. Защото тук нещо... Май... Айде, скачаме му на тоя. Въй, колко демидж прави. Не! Така, тук е някакъв... Скелет, който убих го и му взех меча. Смайт две мали. Тук нещо скритичко има ли? Това не знам какво е. Аз предлагам да скочим първо долу, да ги избием тея, защото може да има нещо скрито тук, което ние не искаме да пропуснем. Иха, аз направо влезах долу в това. Тук има съндък, я да видим какво има. Охо, седма плоча. Газ надолу. Оле, тук е някакъв бос в количка. Ама бобчо, тук няма път. Оле, и къща. Тук е някакво. Тук ама е детент. Тук е детент. Тук намерих нещо. Ма аз бях тук, ама няма нещо. Дай да се върнем правилния горе, може да има нещо. Ето е. А, ма няма нищо тук. Чувствам се скамнат. Всъщност може и да има нещо, ако човек се разгледа малко повече. О, там виждам нещо. Place amethyst block here. Ние като ги убихме ти и те даваха аметисти. И просто сега ще направим един аметист блок и просто ще го сложим. Браво бе. Чуваш нещо на неприключения мост. Моста, бързо към моста. Моста. Ето като трябва скача. И моста е готов. Let's go. Браво на нас, ние сме най-добрите. Ей, можеш да вземем количките. Можеш, ама е късно. Тук приключва пътя. Добре, тук стигаме до нещо. Може би, трябва да пинем напред. Right the lift, охо! Това ще е асансьор ли някакъв? Еха! Мега яки асансьор. Уй, аз нищо не виждам тука. О, добре. Snowy slopes, яхо. Push, bolt, don't spam. Искаме аз да се кача в една. Айде, готов ли си? Аз тръгвам първи надолу. Газ! Уии! Еха! Е, това е коледно настроение. Гледай какво става! Мали! Настигаш ли ме? Идваш ли? Да. Айде! Фиу! И сега... Даваме спринта и караме... Яааа! Това е много яко. Вър се завъртях без да искам. Аз направо се завъртях. Не, не стигаш ме. Това не е добре. Не, аз не мога да карам лодка.
Малко съм... Така, навлизаме в някакво тъмно местенце, като пещера, може би. Върти! Върти, бе! Глеб как върти, гадно. О, виждам съндъч, което искам да погледна. Да видя дали има нещо вътре в него. Я да видим, оп. Нищо няма, някой го е обрал вече. А! Стигнахме до някъде. Стик Майлуд. Трябват ни 5 дед буша за ледър. Моля, помогни, няма време да се обясняваме. Ако ме опазиш, ще ти помогна да стигнеш до северното полукълбо. Добре, нека да му помогнем. Спасяваме тук този селен от тези зомбита гадни. Мале, мале, колко демидж правят обаче. Гледайте ги, гледайте ги, гледайте ги. Хора, гледайте ги, ай. Аз си имам меч между другото, защо не го ползвам? Не! Стигнах някакси до съндъка. Взимам Ави Кип. Не, няма да умра. Няма да умра от студ. Не съм толкова слаб. Блока в Netherite, къде има? Е, тук има. О, да, видях го. Да. Само, че как ще стигнем до него е въпрос. You did! We are alive! Yay, оцеляхме! А, трябва да намерим пета умели и такова храста. Какво имаше тук? Ножици! Оле, Бошко, много ти благодаря, че ми ги показа. Това са ножици, с които можем да вземем ето тези стари бушове. С които да си купим една стълбичка. Аз имам 3 вече. Трябват ми още 2. Така, 4... 5. Готов съм. Сега отивам при този селяк, от който ще си купя една стълба. Готово. Купих я. Ке ми плес от блока в айрон. Точно така. Айде газ. Не, няма бутай. Искам се кача първи. Не, виж го сега. Не, няма бобошко. Стига де. Трябва да се кача първи. Така. Ти си всъщност. Ти си е тук. Не. Няма бутай. Това е някаква антена, предполагам. Ави Ки. Ави Ки. Найс. Къде трябва да го сложим? Блока в Netherite. Ама той е блока в Netherite. Май е вътре. Или не е вътре? Майо, изи. А? Ооо, да бе, то е измислено много ясно, добре. Така, добре. Все пак да чекнем какво има тука. Има барел. Още един барел, бутушки, които не ми трябват. Тук още един имаха картофи, найс. Да, слагай левара. Слягам левара и започваме. Влака тръгна. Може ли дискочето понеса го? Охо, какво се случва тук? Я да видим къде сме. Охо, Santa's Workshop. Това е работилницата на дядо Коледа. Я да видим работилницата на дядо Коледа. Ето я и нея. О, има Cobblestone. О, вижте колко много съндъци. Christmas Bowl. Добре, Gold Nugget. Пай. Мали, гледай какво става тук. Скуте, какво е скуте? Аз нямам никаква идея. Тук има желязо. Някакви... О! Ето това помощта. Да, видях. Айде, chestplate. Каска. Такова. Как се навичка те неща? Легинги. Това не мога да махна. Добре. Хилинг. С Golden Apple. Няма Netherite, ти си го взел. Тук има трапдорове. Прекалено голяма стая за разглеждане. Wood Supply. Виж какво става тук. Девятка. Камбанка, хора. Ако не сте цъкнали камбанката, сега е момента. Ето, аз не мога да я сложа за жалост. Но вие поне ще знаете да я цъкнете. Глук Дейлф. Ей, аз ги хвърлих тези неща. Три айс шарда с една ръчка ще даде супер ръчка. Къде ще намерим ръчка е въпроса. Ооо, крафтинг тейбъл, трябва ми крафтинг тейбъл. Бързо крафтинг тейбъл. Ето хора. Гледайте сега какво правим. Так, бум, направихме вече ръчка. Айде сега, отиваме при... А, то дава бекон. Има два съндъка всъщност. Ти си го взел този. А в този какво има? Намерих пясък. Ти колко имаш? Един. Един, а? Как? В съндък ли го намери? Не, на маст. Добре, намерих втори. Къде бе? Някъде из карта си изпръснати. Пръснати. Ааа, Christmas календар. О, намерих музикален диск. Явно аз ще го карам на музикални дискове.
Елементарно! Е, ой, всичко намерих. Ти читваш, ще те репортна. 3 hours later. Така, готов съм, ако желаеш ела да отключваме вратата. Добре. Айде, ти идва едно, бум! Така, добре. Какво има тук? Лумче виждам. Там сел ли си до сега? Да, има врата. Добре, какво е това? Нищо, пак трябва купим от тоя, бе. Да, пак трябва купим. A few moments later. Так. Так, айде. Найс. Тук може да има наистина нещо скрито. Опа, видях го. Так. Подарък, 10-ти подарък. Enchanted key. Так. И напред. Уха. Така, нека да видим какво има тук. Охо, някакви като пошенки. Още един пясък намирам. Това най-вероятно ще ми трябва за нещо. Съндъче. Вземи го. Аз знам обаче къде има съндък. Може би? Не, няма съндък тук. Бошко отново на мен нещото. Така. Охо, мисля, че се сещам на къде вървим. Трябва пак да купуваме от този колега. Кво е това? Мисълто. Да, това е клонка. Да, мисълто. Къде е музикалният диск за мисълто? Точно така, хора, удайте към банката! Това е може би последната ръчка, която трябва да купим от този колега. И да, вече не можем да купуваме нищо от него. И така, скъпи приятели. Ох, как ме изплаши. Къде е Оксли? Дай изния копа, ето го. И ядем кое има тука. Иха! Defend the Slay. Трябва да я предпазим шината. Тук може би трябва да направим нещо специфично. Не ми да, трябва да купим от тония бикън. Какъв бикън? Не, да стави глас ми трябва. И така, хора, след много търсене най-после намерихме това, което трябва да намерим. Сега намерихме този бикън, който трябва да сложим върху обсървъра в шината на дядо Коледа. Аз не мога да скачам, естествено. Готов ли си да сложим заедно този двигател? Да. Браво! Айде! Бикъна се зарежда, ядем какво ще стане, дали ще гъмне нещо, може би? А, that can be good. Нещо не развали? Уи, Хампус иска да нас спре! Иска да нас спре да избягаме. Ах, той какъв е наче. Какъв е гаден. Много е гаден този човек. Виж, запали ма. Има фантоми. Има и Блейзо. Виждам. Тия фантоми, така ли ми изгледат и са някакви много по-големи? Да, аз някакво такова си мисля. Ти си им стоби да ласвай, холдън. Добре, това е последната вълна от тези глупости. Имаме шанс да оживеем. Давайте газ. Газ. А, не, аз съм тотално загивам. Дръж, дръж, дръж. Добре, жив съм. Айде, спечелихме. It's over, но нямаме време. Всичко приключено, нямаме време да празнуваме. Имаме една минута да се приготвим за последната война с Крампус. Добре. Къде е то? Оооо! Това не е добре. Я да видим кой е да спаси деня. Не сме силни как малки. Така, така, така. Добре. Да, магарата! Ай... Кончета, бе. Крампус! Врагът на Коледа. Къде е то Крампус? Това е някакви крампи ли са? Трябва ще пробвам аз това да го оцеля там. Айде! Запалихме го. Долу виждам някаква ръчка. Аз падам долу. Падаш ли? Добре, и аз падам. Да се бием с този Крампус. Крампус. Къде? Мали! Вижте го! Вижте го къв е! Бой по тоя! Бой! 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 Айде още малко остана! Боско, живей! Още играйте, бе, брат! Живой! Тихо! Тихо, кълме! Боско, живей! Айде още малко остана! Дай му! Дай му! Дай му! Дай му! Бъй, колко дълго демидж прави! Бъй, това е мега мощното животно! Къв си ти, бе! Умирай, бе! Умирай, бе! Айде! Бой! Бъй, аз умрях! Не, не, това не е хубаво! Бързо скачам долу и го довършвам! Довършвам го! Довършвам го! Айде, let's go! Успяхме, ние сме герои! Спасихме Коледа! Начнете ръчката, за да приключим с това цялото нещо. Така, цъкаме ръчката! Congratulations! Благодарим ви, че играхте!
И така, хора, ето че най-после приключихме тази ужасно трудна карта. Направо не мога да повярвам. Сложете подаръците тук. Добре, трябва да сложим някакви подаръците тук, май. Трябва да са подаръци от самите нива, какво сме намерили. Да, да, да. Горе-долу смятам, че сме събрали доста подаръчета. Ти как мисля? Тук има едно, но това не е ясно. Еми, мисля, че това е за днешната карта. Чакай. Ето има някаква врата. Чакай, нека да видим какво има. Да. Най-после да видим какво има тук. It's not a lie. Не, лъжа. Тофтичка. Yes. И така, хора, благодаря ви, че гледахте това видео. Още веднъж весела Коледа на всички. Надявам се, че някой остана до края на видеото. Ако е така, може да оставите едно коментарче, да кажете дали ви хареса. Картата лично за мен беше много трудна, защото имаше доста препятствия, които аз не бях способен да минавам. Бошко, на теб как ти се стои картата? Кажи ми. Елементарно. Той всичко е супер лесно за него. И ще се видим отново много скоро с една фейл компилация от 2023 година. Аз бях Яни, благодаря, че ме гледахте. Чао, чао и до следващия път.